Скъпи приятели, днес ще работим върху финансовия просперитет, финансовото изобилие във вашия живот. Така че вярвам, че ще бъда полезна. Ето тази вълшебна мандала ще ни помага да създадем финансовия просперитет. Ако желаете, можете да си поръчате такава при мен. Изготвя се индивидуално за всеки един от вас. Може да я разпечатате на хартия, да я носите в телефона, да я ламинирате, да си я сложите на картина, както решите. Тя си работи само и единствено за вас, така че ако желаете, възползвайте се от тази услуга. Ще измените вашата енергия, ще измените вашата нагласа и финансовия просперитет и успех ще бъдат ваши приятели и спътници. Така че замислете се как разговаряте с парите, дали изобщо разговаряте, как се обръщате към тях и как се държите с парите, как плащате сметките си. Това е много важно. Как отпускате паричната енергия. Защото ако вие плащате с неохота, това означава, че вие стискате парите, това означава, че вие живеете в недоимък. Това за вас е недоимък. Тоест, сега ще платим, а ще остане пак без пари. И вие живеете точно с това мислене, че парите са оскъдни и че не стигат. И когато живеете с тази програма, няма как да имате финансов успех и просперитет. Така че замислете се какви са вашите мисли. Още днес вземете лист хартия и опишете какво мислите за парите и за богатите хора. И вижте колко негативни убеждения имате и всичко това го преобразувайте в положително мислене. Положителните утвърждения, скъпи приятели, са най-лесният начин, с който да променим своето мислене, своята нагласа към живота. Ето защо аз много често ви казвам, повтаряйте това и това в продължение на 21 дни. 21 дни е най-малкото, което правим. То е просто да задействаме енергията, но като цяло е хубаво поне 3 месеца.